Какво става, гайс? Добре дошли в новото влогче. То е малко ден след старото, смисъл, защото бях казал, че искам да започна да дейли влогвам. Днес е неделя и цяло започнах да едитвам на Adobe Premiere. Нали, апдейтваме в момента. И установих, че тази програма е мега яката програма. Имаш ужасно много възможности, които даже има някакви default options и смисъл, има някакви default настройки и работи, които примерно с Sony Vegas ще трябва да теглиш някакви специални плагини, нали, за да можеш да ги направиш, което е мега готино. Да, както ви казах, доста ми е сложно все още. В смисъл, научих basic чата как да кътвам, fade outвам и да оправя малко аудиото и така нататък, но малко по-сложните неща все още не знам как се случват. Като търся туториали за това, за нещо, което ми трябва, то ми излизат още 5 неща, примерно, свързани с него, които са някакви допълнителни опции, човек, и е много яко, защото са още повече възможности имаш, човек. Аз си представям някакво бабе, ако тегля някакви къстъм плагини и прости, колко възможности може да отвори тази програма. И като цяло е доста по-професионална, доста по-лесна е за работене, ако трябва да съм честен. В смисъл, от страна на това, че има доста шорткътове, когато ги научиш и когато се научиш да използваш програмата и знаеш кое къде е, не си можеш да работиш ужасно бързо, защото всичко ти е на екрана, а не трябва да отвариш някакъв допълнителен екран, за да направиш нещо, както е в Sony Vegas. И да, влогчето ще се забави обаче, защото ви казах, нали, в момента си играем много с настройките. Един съвет за хората, които седитвали на някаква програма, вече имат някаква представа за нещата, ви препоръчвам да не гледате, ако сменяте програмата, ви препоръчвам да не започнете да гледате beginner туториали, защото повече от половината неща, които ще ви кажат, вие ги знаете, просто са по-различен начин представени, нали, заради програмата и нейните настройки, но и вие самите може да го направите. Препоръчвам ви просто да седнете и да се разиграете сами и евентуално, ако ви скочи някакъв въпрос или проблем, тогава да погледнете конкретно за нещото, защото този начин, нали знаете, вие като си пипнете сами нещото, нали, като започнете да барате там, просто се научава като цяло. И като търсите конкретен проблем, така ще го научите по-лесно конкретния проблем, защото се търсили точно този проблем, нали, вече знаете какъв е проблема, а не да тръгнете да гледате един цял туториал, в който евентуално ще засегнат вашия проблем, който имате или там като цяло. Да, ми стане, че е много по-бързо се смила информацията. Да, това исках да ви кажа. И като цяло е много яко, смисъл, нямам търпение сега да се прибера и да продължа, защото когато с времето, нали, като едитвах видеа и така нататък, аз правих едни същи работи, нали, бях стигнал до някакви по-не-бейсик работи. Обаче те бяха вече супер прости, елементарни. И ако трябва да правя нещо, нали, за да дигна левел в editing, може би ще трябва да правя друг тип видео, както ви бях казал в едно старо видео. Обаче сега ми е много по-интересно да едитвам видеята. Най-вероятно вие няма да забележите много разлика, но за мен е много по-интересно. И така е още една мотивация, нали, да продължа малко или много, нали, с по-честия тип видео. Аз си се с влогове така цяло и да ги качвам по-често и така. Та, утре сутринта сме. И най-вероятно това видео ще го гледате доста след понеделник или поне вторник, сряда, няма значение. Аз сега отивам на работа, много съм затваряща, нощна, там както го наричате, защото аз го наричам нощно време, ов така е много шумно, човек. И нямам търпение, защото това е още една промяна, нали, това беше едната промяна, която исках да направя, за да е някакво по-диферент живота ми, брат, по някакъв начин, защото е доста скучен живот като цяло. И някаква промяна, която усещах, че трябва да направя, и от много време усещах, че искам да направя, защото е яко да ходиш на фитнес, наверно. И замислих някакво, човешкото тяло се развива до към 20-20 нещо, поне така знам, нали, не съм биолог, примерно. И аз живея в момента много нездравословен начин на живот като цяло. И това да започна фитнес ще е една стъпка към това да съм по-здравословен и една стъпка към това да съм по... да съм по... абе, да развия тялото си, така че след 25 примерно да мога да имам, нали, едно по-здраво тяло и като започна да старея да умра на 30 примерно, нещо такова. И така, това е, което исках да ви кажа. И да, смисъл, ще ви питам, нали, сам не съм сигурен с храната и така нататък. Смисъл, те първа навлизам, никога не съм ходил на фитнес. Най-големият проблем беше, че не знам ли това тренировка, упражнение, как се прави, ще ми е супер кринч, хората ще ме гледат, ще ми се смеят, не знам ли. Не знам дали ще е така, ще видим, времето ще покаже, но съм се надъхал, така че и Краско ще дойде с мен известно време. Така че няма съм сам, което е кул по някакъв начин. И така,
Готино, кефя се, защото при нещо ново и да, малко по-малко от нови кан започнах да променя живота си. И дневничето мога ви го покажа, може, някой път. То не е нищо специално, в смисъл написал съм си два листа, някакви идеи и някакви цели, брат. И това е като цяло, в смисъл няма нищо да пиша прогреса или нещо друго, а просто straight to the point, нали. Това е гайс, това ви кажа. Аре, включваме се после, евентуално. И така, всичко добро ви желая, благодаря отново, че сте тук, да ме изслушате и се надявам да дигаме качеството и всичко. Ай! Дайте най-гадното усещане на този свят е да се събудиш и да видиш, че телефонът има 1% батерия. Аз просто искам да се убия. Вчера исках да влогвам навънка, нали? Не ми беше проблем докато се разхождаме или докато бяхме на фитнес. Просто валеше. Ме беше страх, нали, да не се намокри камерата. В момента не вали, обаче между другото прехвърчат някакви снежинки. Не знам, някакъв сняг. Такъв лек, означава, че може би ще започне да вали сняг. И се бях надъхал между другото, викам си, мале, сега като отивам на фитнес, брат, аз ще снимам там, ще бъде много яко, ще имам допълнителен. Мисля, ще имам допълнителен контент, който да вкарам в влоговете. И си викам, мале, аз ще някакво оздравяне. Не знам. Не ме е било толкова срам никога през живота ми. Буквално човек. Смисъл, беше толкова тупо, защото краската е някакъв много по-слабичък от мен. Обаче е някакъв много по-силен смисъл. И като почнах да направим някакви упражнения и аз там се насирам, братлето, и краската просто ги бута и така. Ще ми трябва малко време. Но да, втори ден подред на фитнес и ми харесва ме. Харесва ми се, чувствам се много по-добро от вчера след на тренировката. При положение, че не съм ходил никога на нещо подобно. И да, със сигурност бих повторил, нали? Нарочно започнах пак да съм на аутофокус. То не е аутофокус баш, но да. Един от първите пъти, в който бях на аутофокус, бях размазан, то това беше във вчерашния влог с идиотката. И много ме беше яд, защото там говорих много неща, обаче аз изрязах много от тях, защото да, беше размазан. И така, гайс, айде. Опа, гайс, прибрах се и си взех един душ. Между другото на фитнеса пише, нищо не е по-добре от рефрешинг душ след фул workout. Това е толкова вярно, holy shit. И в момента си търса статива, защото тръгна да снимам една реакция при хора на даскало. И обаче не мога да го намеря и ми е много интересно къде ми е статива. Та просто се включвам да ви кажа, че нали заваля с някакво официално. Така че може да се включа после директно да кажа чао, примерно. I don't know. И взехме нова клетка на папагалата ми. Това е папагалата. Това е Skylar. Здравей, Skylar. И това е попагалът, който ми преебава реакциите и всички клипове. Супер. И така, айде гайс, виждаме се и very good. Гайс, сега става 1000 дни купавя този влог. Просто ще го приключа, ще започна нов. Да, просто ще ви кажа, че приключвам влога. Даже няма ви моля да се абонирате да го гледате. Просто станете добри и готини. И ви желая всичко добро, гайс. Ай.